Здравейте, казвам се Цветелина. Живея в Германия и записах онлайн обучение по маникюр, педикюр и ногтопластика при Таня Ангелова. Много съм доволна от нейния професионализъм, от нейната отзивчивост, от това, че тя беше винаги насреща за мен. Помогна ми да науча много в сферата на това изкуство, защото маникюра е вид изкуство. И да, тя е страхотен преподавател, човек, който е готов да помогне във всеки един момент, който се отзовава, когато имаш нужда, когато не си сигурен в себе си, ти можеш да се допиташ до нея по всяко едно време.